Уважаеми зрители, тук за тези храсти изтепнах един от роботите преследвачи, от шпионите на извънземните. Сега ще се опитам да се приближа към него, но тъй като те пускат ток, аз съм се снабдил с уреди, заради които ще бъда защитен от този ток. Сега трябва да сме много внимателни. Благодарение на екипировката, нищо не можаха да ми направят. Удариха ме с кълбовидна молния, обаче защитният шлем, който съм си изработил, помогна да нямам големи щети върху организма. В някои от следващите репортажи ще ви обясня как да си направите такава защитна екипировка. Довиждане от мен. Аз съм Хари. До следващия репортаж.